أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر وإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين आयत का तर्जुमा है कि बस अल्लाह की ख़ास रहमत की वजह से Превод за този стих е, че заради милосърдие на Бога ти си мек за тях и ако ти беше строг и твърдо сърце, те ще избягат от теб и прощавай ги и да се молиш за тяхната прошка и във всичките важните неща вземи от тях съвет и когато решаваш, тогава уповавай в Бога. Наистина онези, които уповават Бога, Бог ги обича. В тези дни в различните държави има съветски събрания, маджлис шура в различните джамати. В някои държави свършиха и в тази седмица и следващата седмица Германия започва днес и другите. ЮК маджлис шура следващата седмица и другите държави също. Важността за шура и задължението на участващите в този съвет. Преди в проповедите разказах, но няколко години минаха. Затова аз мислих, че днес пак за същата тема, за заповедите на Бога и пример на пророка саллаллаху алейхи ва саллям и за традициите на джамата и начина на джамата да разказвам. Където имаха свети за шура, там членовете на шура, те ще вземат полза от тези неща, които членовете на шура за техните задължения трябва да помнят членовете на шура на съвет и няколко длъжности на членовете на и решения на маджлис шура и започват и да изпълняват и да показват своите примери. Това е задължително за всеки член на шура. И преди да разказвам тези задължения, този стих, който аз разказах, и пророк саллаллаху алейхи ва саллям, ще разказвам неговите примери. В този стих
Бог каза, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям заради задължение на за членовете на своя народ, той имаше много меко сърце. Там също Бог се обръща нашето внимание. Онези, които имат задължение да напредват работата на пророка саллаллаху алейхи ва саллям и чрез предсказания на пророка саллаллаху алейхи ва саллям и бъдейки негова слуга, Масия, обещания Масия и обещания Мадия да изпълняват неговата мисия. Тази е тяхната работа, че с обич и с мекоста и уважение да работят. Бог каза, ако няма да показвате мекоста и ще станете твърди сърце и ще ядосвате, тогава хората ще избягат за това, за прощаване и да се молите за прошката. Бог заповядва за тези неща и също това и казва, че да имате свет помежду си. Заради това учение и събрания за светски събрания имат, както името показва, че това е събрание, където хората дават свет, а не решават. За това каза, след тези свети, ти когато решаваш, уповавайки Бога, трябва да работиш. И когато ще уповаваш в Бога, това Бог резултати за тези неща ще даде с много благословията си. Най-хубавият пример за уповаване е примерът на пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям в много неща от Бога направо имаше напътствия, но особено в тези неща той вземеше свет, където нямаше ясен заповед на Бога. И неговата тази работа и заповед на Бога разказват на нас, че далечните хора в джамата с членовете на джамата как да отнасят. И ние, имайки свет, помежду си трябва да работим. Това е благословите на Бога над Джамат Ахмадия, че Джамат Ахмадия е дал награда за хилафът. За това халифа на времето са заповедите на Бога и чрез сунет на пророк саллаллаху алейхи ва саллям на разпоредените джамати в джамата взе съвет от тях. Няма съмнение, че ако Бог искаше, пророк саллаллаху алейхи ва саллям щеше да напътства на него всичките начини, но в няколко нещата, давайки заповед, той да вземе съвет от другите. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям в няколко неща да вземеше съвет. В наистина това беше напътствие за нас и да работим заедно, вземайки, посветвайки един на друг и да народа да има единство. За тази работа беше в една традиция пише, Хазрат Ибн Аббас разияллаху анху каза, че когато шавирхум фил амр, този стих беше откровен, това пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, че Бог и неговия пророк, че няма нужда от това, но Бог прави да става милост с моя народ.
който ще вземе съвет, той ще има напътствия, и онзи, който няма да вземе съвет, той ще има унижение. Затова пророк саллаллаху алейхи ва саллям в тези света нямаше нужди свети, но пак това той взе свети от другите, че пред народа да даде този пример, чрез който народът винаги да вземе милосърдие на Бога и винаги да върви на пътищата на пътствие и да няма унижение. Това е благословието на Бога на нас, че между нас има система за шура, за свет, и всеки Ахмади обикновено, и всеки член на шура, имайки уважение към това, трябва да е благодарен на Бога, че той на нас даде начини за напътствия и възпитание. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям на кои места той взе съвет от последователите, както вземеше съвети. И в историята, която ние знаем, няколко неща ще ви разказвам. И същия начин беше при халифите и в тази епоха обещания Масия алейхи салату ва салам е работил на тези начини. Обикновено за светите има три начини. Първо беше, че когато имаше някакъв проблем, един човек зовеше, че хората да се събират, и хората се събраха и след това какво те решаваха помежду си. И на това пророк саллаллаху алейхи ва саллям и халифите решаваха, че след тези свети ние така решаваме. И така ще работим. По тази епоха беше система за царство. Затова обикновено хората на племета се събраха, но решаваше само глава. Едно и хората се радваха. Съвет даваше само нашия глава от нас, бъдейки представител, той ще даде съвет срещу системата. Ако някой опитваше със силата да даде съвет, пророк саллаллаху алейхи ва саллям казваше, че на своя глава казвай, че той напредвайки да даде своя съвет. Няма, твоите думи нямат, не са нищожни. Това е един начин. Втория начин беше, че онези хора, пророк саллаллаху алейхи ва саллям за съвет мислеше да дадат, той ги извикаше, поканеше, и обикновено всичките не идваха, само няколко хора събраха и пророк вземе се съвет от тях. Третия начин беше, където пророк саллаллаху алейхи ва саллям мислеше, че не трябва да се събират двама, там индивидуално пророк саллаллаху алейхи ва саллям вземе си съвет. Пред един викаше и след това другия идваше и пророк саллаллаху алейхи ва саллям вземе съвет. И тези три начини бяха за съвети и пророк саллаллаху алейхи ва саллям така вземеше съвет. Както ви разказах, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, че Бог и неговият пророк но ние знаем от историята, че Бог и неговият пророк не се нуждаят от тези съвети, но пророк саллаллаху алейхи ва саллям взел съвет. И много съвети вземаше пророк саллаллаху алейхи ва саллям от последователите. И Абу Хурайра разияллаху анху каза, че аз не повече от пророк саллаллаху алейхи ва саллям
най-повече салам пророк салам вземеше съвети от своите последователи и това беше, както ви казах, че ако пророка на Бога, на когото Бог имаше напътствие от Бога, той вземеше съвет, тогава вие хора повече имаше нужда и да разбирате важността на съветите. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям една случка, едно събитие ви разказвам съвет. В една традиция пише, аз Муаз бин Джабал разияллаху таала анху каза, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям когато изпрати на мен в Йемен, пророк саллаллаху алейхи ва саллям взе съвет от много последователи. От тези последователи Абу Бакр разияллаху таала анху, Умар разияллаху таала анху, Усман разияллаху таала анху, Талха разияллаху таала анху, Зубайр разияллаху таала анху и другите последователи бяха. Абу Бакр разияллаху таала анху каза, че ако Хузур саллаллаху алейхи ва саллям и нямаше да вземе съвет, ние щяхме да мълчихме. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза за това, за тези неща аз нямам откровение от Бога. За тези неща аз съм като вас. За тези неща, които нямам откровение, аз съм като вас в тези неща. Муаз разияллаху анху каза, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям за тези думи дайте съвет на мен. Когато пророк саллаллаху алейхи ва саллям вземеше съвет, всеки човек дал своя съвет и след това пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, Муаз, ти кажи ти какво посъветваш. Аз казах, аз съм същия съвет, както Абу Бакр разияллаху таала анху каза. Където пророк саллаллаху алейхи ва саллям, където това е неговата скромност и показва важността за съвети. И това е един пример за нас, че ние трябва да дадем много важността за съветите. И пример на последователи ни показва, когато чрез заповеда на Бога пророк саллаллаху даваха съвет, чрез своите атрибути и опит, вървейки, имайки страх от Бога, даваха съвет. И преселване в Медина, когато неверниците на Мека и нарушаваха спокойствието на мусулманите, пророк саллаллаху алейхи ва саллям да даде отговор на тези неща, взе съвет от последователите. И главите на ансарите също участваха, глави на мухаджирин също участваха. И чрез главите на мухаджирин и ансарите, техния съвет, пророк саллаллаху алейхи ва саллям отиде към Бадър и глави на ансарите, чрез този съвет и показваха предаността, пример на предаността и обещаваха за това пророк саллаллаху алейхи ва саллям и показва радостта си за това, че съвет не е само съвет, но онези, които дават съвети, техните дела и атрибути, и това е обещание, че те най-първо ще подчиняват тези съвети. Ако няма това обещание и те не подчиняват, тогава няма полза от тези съвети. И ние гледахме, че как в полето на Бадър и показваха тези последователите своята преданост и лоялност, когато дадоха свет, и след това те жертваха живота си. И където членовете на Шура има, те трябва да помнят, където те дава свет, най-първо да приготвят себе си за това, че ние сред решение
ние, както халифа на времето ще решава, най-първо ние ще починяваме да дадем всичките ятви, когато ще дадат такива примери, тогава членовете на джамата ще починяват. Членовете на шура винаги трябва да помнят, че всеки Ахмади с хилафът, лоялността и подчинение има обещание. Най-хубавият пример заражените хора и членовете на шура да показват. Защото вие сте членове на тази система, който на системата на хилафът и на системата на джамата помага. Винаги трябва да помните, където този заповед е на халифа, че вървейки по суннат на пророка саллаллаху алейхи ва саллям, в военните работи, дела на религията вземе свет от членовете на джамата. И така има заповед да с меко сърце и молейки да вземе свет. Този заповед също за онези хора, които дава свет с добро намерение, вървейки пътя на страха на Бога, да даде свет. И онези, които дават свети, трябва да помнят винаги, че техните свети с добро намерение и чрез страха на Бога трябва да дадат. Затова онези, които дават свети, това е тяхната длъжност. Те трябва да гледат, че те колко са богобоязливи хора. Хазрат Али разияллаху таала анху, една традиция толкова казва, той каза, че вземи свет от богобоязливи и разумните хора. Това е съвет за онези хора, които избират членовете на шура, да избират онези хора, които са разумни, имат религиозно знание и се молят, където ще гледайки тези атрибути, избират членовете на съвет. В мнението на тези членове аз гледах, има една голяма разлика. И то е длъжността на тези членове, че ако мислейки добро, ако членовете на джамата избираха член на шура, тогава той да изпълнява това доброто намерение на членовете на джамата. В един ден или няколко седмици някой не може да учи дълбоко религиозното знание, не може да получава, но вървейки по пътя на таква, имайки страх от Бога, своето мнение, да даде, да не меши своите мисли в свет и така и напред, навеждайки пред Бога, имайки помощ от Бога с молитвата, търсейки помощта, където има свети, там членовете на шура трябва да дадат своето мнение, а не то действа реща на някой, а нито да гледайки няколко отношения и приятелство. Своето мнение да не мешате с мнението на другите, а нито имайки страх да променяте своето мнение.
Но имайки страх от Бога за полза на джамата, напредвайки по този свет, тогава вие изпълнявате дръжността на членството на свет. Винаги трябва да помнят, Бог знае какво имаме в нашите сърца, той гледа нашите дела. Ако аз няма да работя пред радостта на Бога, да не получавам, да не Бог ядосва от мен. И так там, където свършиха свети събрания, светски събрания, там членовете на шура трябва да така да работят, че да представят своите добри примери и гледайки своята духовност, да прекарват своя живот и така да обещават. И тези решения, които те получаваха, вървейки с страха на Бога, да подчиняват и да казват на другите да подчиняват. Че когато ние имаме такава положение, тогава ние ще получаваме милосърдие на Бога. И в нашите решения ще има благословите на баркет Бога. Иначе нашето събиране и да имаме речи хубави, това ще стане като съветските събрания, където няма страх от Бога, няма таква. И такива решения има. Понякога те са срещу морала, човешките морали, и са срещу заповедите на Бога. Гледат полза на своята партия. Понякога имат лошите резултати за тези неща, където няма спокойствие и мир. И понякога те резултати имат с дълго време, няма баркат. Такива решения, които за срещу заповеда на Бога и природа на Бога са срещу, най-накрая дават, унищожават на народите. Гледайки светските хора, ние трябва да поправим нашите положения и да дадем. Трябва да се обръщаме внимание към това. Както ви казах, че свети на членовете на шура ще бъдат представени пред халифа. И това е с решението на халифа има тези светски събрания. Трябва да помните, че Маджлис шура е една система, която помага на халифът. И за това след халифа, това е много важна система. И всеки член, който е избран за шура, това за една година е член. Той трябва да гледа, че колко е важно тази работа за него. И дженда на шура и света. И халифа знае тези проблеми, които в различните държави имат. И тези свети, които идват, и той знае как ще бъдат решавани тези неща. Понякога за някакво не разказва всичките неща за някакво проблем, или те членовете на шура не знаят. Това халифа дава тези неща. И понякога аз също правя така. Всеки член на шура трябва да знае дълбоко тази работа, че много е неговата важна работа. И тази важност не е само за 3 дни, но за всяка година, цялата година има. И тази, който има решение да починяват и системата да представи, всеки член на шура трябва да прави така.
Кога така ще стане, тогава и плановете за развитие на джамата ще бъдат правилни и с добър начин ще починяват. И напътствие, мисия за напътствие, който Бог е дал на обещание Мусия алейхиссалам, ние ще помагаме за тази мисия. Ако няма да стане така, тогава няма полза да станем членове на Шура. Тук трябва да разказвам, че във всяка държава на света там Шура има чрез емир и понякога хората, които дават внимание, съвети дават, те използват такива думи, които са срещу чистота на Шура. Членовете на Шура, кога дадат своето внимание и те да не произнасят речи само със своите мнения, добрите думи дадат своя свет. Понякога казват такива неща, чрез членовете на Амла или на Мираджмат, който е председател на Шура. Те мислят, онзи, който дава своя свет и направо или неправо срещу нас говори. И той е глава на и със строги думи той спира на тях. Обра трябва да имат сила за това. Трябва да има добро намерение. Онзи, който казва, той е за полза на джамата, имайки болка за джамата, казва. Ако строги думи той е използвал и такива думи той е използвал, които са светското събрание, с мекостта да го спират. Да не показват такъв начин, където има съмнение, че е глава на Шура. Той казва, че това беше срещу моето обвинение. В Баджат, когато хората говорят, хората показват много неща и поне казват да такива съвети. В такава положение сектори Мал и глава на събранието да дадат отговор с мекостта и как е баджет, как ще харчим и как да правим с справедливост ще правим. Онзи, който казва, той мисли за доброто на джамата. Затова да има, да не мислите лошо намерение да имате. И системата също и членовете на джамата също говорят с един на друг или мълчайки така стават, че те имат страх от самата. Тези хора не изпълняват своите задължения. Членовете трябва да помните, членовете на джамата, за това хората избраха, че те трябва да изпълняват своите задължения, а не за това да няма въпрос за себе си, а нито да имате страх. И винаги трябва да мислите, хората избраха на нас чрез този заповед на Бога. Та'аддул аманати ила ахлиха, че дайте на длъжните хора тяхна работа и халифа също това мисли, когато хора са добро намерение чрез този заповед на Бога избираха своите членове, представители, чрез те ще изпълняват своите задължения чрез този заповед на Бога. Ако тези представители не изпълняват своите задължения в Шура и след това, а не само те дават болка на членовете на джамата, но с халифа
не изпълняват своите задължения. Но има и друг начин. Няколко, които избират членовете, те могат да избираха тези членове, като няма страх заради роднините си или за приятелството си избраха членовете на шура, но тези избиратели те вършиха грях в тази своето дело. Те, ако не изпълниха правото си, трябва да търсят прошка от Бога. Но тези членове и длъжните хора също, когато ги избираха и те нямат духовността и добрите дела, които трябва да има при тях, тогава търсейки прошка от Бога и обещавайки на Бога, ще имат добро и вървейки по пътя на страха на Бога, да изпълняват своите задължения. И когато така ще питват, където ще получават радостта на Бога, там на мисията на обещания Масия алейхи салам ще помагат. И ще поправят делата си и духовността си. Както ви казах, че членство е за една година. И по тази година трябва да помагат на системата и ще подчиняват на решенията и ще казват на другите да имат този цел, да наблюдавате това, че във вашия джамат подчиняват тези неща или не. Или колко вършиха тази работа. И как те подчиняват, както халиф е решил. Затова вие ще станете помагатели на халифа, помощници на халифа. Понякога гледа, че отивайки в джамата, че длъжните хора не се обръщат внимание на тези решения. Те не подчиняват и от такава положение и работата на членовете, а да не обръщат внимание на членовете на джамата, но също на длъжните хора да обръщат тяхното внимание към тези решения. Ако пак те не се обръщат внимание към това и не подчиняват на това решение, както трябваше, това трябва да пишат на центъра. И така и много длъжните хора, те са член на шура, това не е тяхната работа. Само да гледат работата на своя отдел и решения, където не са изпълнени, където не подчиняват. Те трябва да мислят тези неща, или своя отдел или другите отдел. И същия амир трябва да обръща внимание към тези неща. И в амла трябва да говорят. Иначе, такива длъжните хора и такива членове няма да изпълняват своите задължения. В този свят те ще имат пад, но трябва да помнят, че Бог знае всичките неща. И той ще пита за длъжността си. Много трябва да имате страх. Да не се гордеем за това, че ние сме членове на шура и сме длъжните хора. Но всеки трябва да даде внимание на своите задължения. Както ви казах, ако в джаматите длъжните хора се обръщат внимание, ако не подчиняват решение на шура, членовете опитват и пак те не подчиняват, тогава трябва да пишете на центъра. Понякога сега също подчиняват. Някои хора така правят.
Ако държавните хора не починят, те пишат на центъра, но обикновено тогава те правят, когато с някой държавен човек те имат своите кафки. Това не е пътя на богобоязливите хора. Ако имайки таква всеки член и всеки държавен човек и да починява на решение на шура, самия починява и казва на другите, това няма да има това положение, че това решение след 2 или 3 години пак да има. Ако има пак това също, че не починяваха свършено или както трябваше, така не починиха. За тези джамати и държавните хора трябва да мислят, че дали това вървейки по пътя на страх, те така изпълняваха своите задължения, дали това е чрез подчинение на хилафът и лоялността на с хилафът, изпълняват своите обещания. Джамати, които имат държавата, те са на своя център също. Тогава те изпращат тези неща, когато гледат, че не хората не починяват тези неща. Ако те щяха да починяват, и на всеки джамат има наблюдение, че как те работят, тогава пак отново тези неща не идват. Нито центъра на държавата, пари халифа, да изпратят с, че преди 1-2 години имаше, че за това не представим, давайки този отговор. Системата на държавата, те трябва да се срамуват, че ние се срамуваме, че не починихме за това. Тази година ще работим за това. Ако няма да починят, ние ще вършим грях и ще станем от онези хора, които не изпълняват своите задължения. Затова трябва да пишат така. И да пишат, че търсейки прошка и тази година да пак отново да не представяте, когато така ще правите, ще имате чувство за задълженията си. Най-малко държавните хора и системата, те имат цялата година това чувство, че големите, които те представят лаймел, че така ще правим, така ще вършим и пак не подчиняват. Те са грешни и не изпълняват думите на халифа, където колективно да гледат себе си, там индивидуално държавните хора и членовете на шура трябва да гледат и да търсят прошка от Бога и да представят на всеки начин да знаят, че защо не починиха. И тези неща са, които на системата на джамата на правия път ще наведат. Само думите на езика няма да дадат полза. В държавите трябва да гледат тези неща. Актив джамати, ако не е 100%, 70-80% починават и с много добра работа вършат. Че чрез халифа, че ние имаме тази работа и ние ще починяваме на халифа. И как силата имат, че членовете на този джамат имат тази революция. Тези добри джамати, за слабите джамати трябва да има митинг, да имат митинг с централните държавите, да имат полза от техния опит. Ако някъде един джамат в делата си, в духовността си те починяват и 10 други джамати, да дадат свет на другите. Но това е, че ако централната система, всеки секретар
и далечен и членовете на Шура своята работа изпълнява с всичките сили, тогава ще стане. Няколко джамати и държави гледат, има полза това. От 3 години има решение от Шура, как те изпълняваха и как те продължават. И след 3 седмици те изпращат рапорт в центъра изпращат. И така те има чувства, казвайки това, сам няма да сядаме, че преди 2 години беше с това, затова няма да те дадат ще рапорт на центъра. Ние починявайки на това, ние получихме този след това и повече опитваме. В тези джамати имат чувство за задълженията си. Само с думите няма да победаваме света. Трябва да имаме дела и примери, където трябва да има планове, хубави планове, там трябва да има дела също. И трябва да се молим отдалечените хора, членовете на Шура. Ще се обръща внимание да се молят правилно и да се молят в джамиите и да представят своите примери. Тогава и 3-4% хората повече ще трябва да гледаме това. И своите дела и добро отношение с хората, да има болка за тях и за себе си да се молим. Да починяваме на халифа. Всеки член, всеки далечен човек и всеки член на Шура, ако така починяват, тогава ще идва революционна промяна. Колективно ще гледаме в джамата. И много голяма работа ние имаме. Обещания Месия алейхиссалату вассалам и неговата мисия не беше обикновено нещо. В света да представим хубаво съобщение на исляма, да правим на света да се навежда пред един Бог, трябва постоянния опит и работа. Тези съветски събрания, всички държави има в света, където ние да поправим своите дела, да правим планове, там да разпространяваме съобщание на един Бог и света стане един. Под знамето на пророк съм да докарваме, да правим такави планове, където да има една революция. Винаги трябва да помните за тази цялата работа да вършим. Има нужда за пари, затова бюджет правите, да харчейки малки пари да имаме повече полза. Членовете на джамата са бедни и затова нашите чанде трябва да правят такива планове, където харчим. Чрез това, харчейки малко, повече разпространената и да проповед да вършим. Тази работа такова ще вършим, когато да разбираме тази сунта, че вървейки по пътя на таква, своите задължения да изпълняваме. И за служене на религията да мислим, това е благословението на Бога. Обещания Месия алейхиссалату вассалам, посветвайки да вървим по пътя на таква каза, о вярващите хора, ако вие сте на правия път, твърди стъпки и да се твърди по пътя на Бога, това Бог
между вас и ваши другите хора прави една разлика. Тази разлика, че вие ще имате една светлина. Чрез тази светлина вие ще вървете на своите пътища. Тази светлина в вашите сили и мисли и чувства ще има. В разума ще има светлина. И в вашите обикновени думи ще има нур. Вашите очи ще има светлина. Уши и езици и вашите думи. И всяко дело ще има светлина. И тези пътища, където вървете, тези пътища ще има светлина. Всичките пътища, където са пътища на вашите сили и чувства, те ще бъдат пълни със светлина. И вие ще имате пълна светлина. Нека Бог ни даде възможността, че вървейки по пътя на страха на Бога, да изпълняваме своите задължения. Бог да прощава на нашите грехове и слабости и винаги да الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر